Министърът на отбраната Красимир Каракачанов присъства на честването на Деня на гарнизон Пловдив. Пред паметника на военнослужащите, доблестно изпълнили военния си дълг, бяха положени цветя. Каракачанов подчерта, че е неизбежно възстановяването на наборната военна служба и като пример посочи държави, където по думите му няма никаква сериозна заплаха за сигурността им. На въпрос какво се предвижда на военните терени в Пловдив, които са с отпаднала необходимост и на които без сменен статута, Красимир Каракачанов припомни репликата си от преди години. Времето на подаръците свърши. При наличието на няколко стотин военни без жилища в Пловдив, Министерството на отбраната да подарява терени ще е грешка, каза министърът и добави, че е по-добре да строят на тези терени и да дават жилища, а не да плащат наймите. На всички ремонти в София да се работи с удължено работно време, за да приключат по-бързо. Това разпореди столичният кмет Йорданка Фандъкова, след като центърът е блокиран заради реконструкции на улици и булеварди. Тя обаче предупреди, че това не значи да се прави компромис с качеството и напомни, че санкциите са сериозни. По 200 000 лева за всеки ден забавене и по 800 000 лева за лошо изпълнение. Не мога да гарантирам, че някоя плочка няма да се разклати, но мога да гарантирам, че с парите на софиянци некачествена работа няма да се плаща, заяви Фандъкова при проверката на ремонта на улица Солунска. Там се реконструира участъкът от булевард Витоша до улица Граф Игнатиев. Вече е пуснато движението до улица Христо Белчев, а до дни и по улица Ангел Кънчев. Работите ще приключат до 15 септември. Кризата за кадри у нас е най-голяма от 2011 година, сочат данните на Manpower Group в изследването «Недостиг на таланти 2018», което включва над 600 компании. 68% от фирмите в България изпитват трудности при намирането на квалифицирани служители. Най-голям глад на пазара има за добре подготвени инженери, шофьори и служители в ресторанти и хотели, показва изследването. Според анализаторите, въпреки че нивото на безработица продължава да е ниско, 38% от работодателите посочват липсата на кандидати като основна причина за недостига на таланти в страната, следвана от липсата на търсени твърди умения 24% и опит 11%. Освен това, 11% от компаниите не могат да запълнят свободните си позиции заради очакванията на кандидатите за по-високо заплащане от предлагането и липсата на меки умения, комуникационни, работа в екип и решаване на проблеми. Над 100 италианци са били подведени с нелегитимни дипломи за учители, получени от Великотърновския университет. Те са платили по 400 лева, за да учат педагогика у нас в консорциум между Европейския политехнически университет, по-известен като Пернишкия, и вуза в Велико Търново. Обучението се е провело в Перник, независимо, че вузът няма акредитация да преподава педагогика. Въпреки това, ректорът на университета Свети Кирил и Методи в Велико Търново, професор Христо Бунджолов, твърди, че дипломите са напълно легитимни. Проверка на Министерството на образованието и науката обаче сочи точно обратното. Многострадалният университет в Перник още от миналата година се насочи към търсене на студенти от чужбина, за да запълни празните си места. След като Българската агенция за акредитация му отказа да бъде акредитиран по повечето си специалности, той се свърза с университет от Малта и започна да приема студенти от чужбина по малтийските правила. Измамените са платили по 400 лева за курс, който уж е за следдипломна квалификация.